Speriamo sia un warning chi fa episodio na Mega Survival nam koji si. Da. Všetko tu nás sa vrne od Mega Pláža. Da. Dneska ću pravim... Osinče i viš sad vidim jedno nešto na umo. Čekaj malo. Gledaj sad, čekaj. Nelje, tuka še je basejna. I tuka da napravim stolbičke. Čakaj, ma treba sa u druga strana, znači tuka je fermata. Evo to stranaš se. Sorry, udarih te. Da, vidjeh. Znači, tuka... OMG, to pak od dolu ima nekva glupost. Mi znam, tu tuka imaš i takova... Peštera, aš tva se opitla... Ne, ustigo. Tva se opitla da prikrijem. Така... I posle s cobblestone. Da, etoka така, idealno štane. Jej, tuka še sam je basen i njada da stava grozno. Dobre. Dobre, aš ću ti da ubera koliko sugar canes ima s pistan... Pistan keskoto. Ооо, гледай какво изразкопарат вътре. Гледай. Върши работа тази машин, където направихме. Значи как да ни върши? Ява да видиш, ява малко. Ти щупи ли ги? Ама не, от един край не. Ето къде ела. Е, гледай, натисни. Абе, що ги щупи? Не знам, забравих. Отдавна не съм чупил бамбук. Е, виж. Ау! Мерси, че ма стисна. Що ме удръж? Чакай малко да си видя. Гледай ме меча, гледай какъв изръбски. Дай. Ау! Колко сърца? 4,5. Без огъня? Да. Вай, вай си меча. Та, Яри, отиде ти да събираш вода, аз тук ще... Да, аз събарах кобълстон, ама айрон нямаме. Нямаме айрон. Ай, имаме, бе. Сега ще направя 4 кофи. Ти нямаш такова, бе. А за кой сте 4, напри 2? Не, аз работя с 4. Така... Извинете ме. Що ти е глупости? Трябва да сложа ей туй. Тук е, че му мързи сега да ходя до там. А така. Сега. То го мързи и за диамантите, спокойно. Но този път няма се карам за диамантите, защото знам, че ги е чит. Не се караш, само малко. Много ти знае, много знаеш. Че как? Мали ти си мълчил? Да е. Сам професора. Ти! Аз! Да, бе. Сега си пи цялата вода тука. Хубаво. Не ми знаеш плана. Не знам ти го, просто не искам да разкрием тъпотиите ти. Сори, бата. Чекай. Чакай малко е тука. Ба, стъпата вода бута, мама. Сега тук ще взимам вода. Вчера майка ми имаше рожден ден. Честит рожден ден на майките на батерици. До 12 часа чеки спих 4 мохитота и 3 мелби. Ти си тъп! Набрал се на друсах. Ти не знаеш ли мохитото, в принцип е, има части от алкохол, ако не се разбира. Не бе, такова, ама, абе, че с вкус на мента, бе. Сладолет искаш да кажеш? Не, не е сладолет, мохито. Да, сетих се. По принцип истинския коктейл мохито има огромно количество алкохол. Знам, аз не пи истинския. Ти бе, сега не съм наркомиран наркодилър. Наркомиран наркодилър, омага! Така глупости някога, чул ли си? Че ти кажа, не! Ами, супер! Така, аз провалих абсолютно всичко.
Тук трябва да е така. Чакай, е, това е тук ще отстрани с коблстон. Чакай го направя. Така. Чакай малко. Чакай, става кирка. О, магия, тъп съм. Тъп съм като нас. Вай, съм тъп. Тъп си като праско. Ти от всяка страна ли ставаш тълби, бе? Не, тук така се сложам, да малко грозно ще има нещо. О, мага. Нямаш въздух, нали? Да! Че аз за кого? Не, а последния ред не аз слагам. Дай ми шиваната кофа. Дай ми кофата! Каква кофа е? Аха, добре. Тази. Знаме се. Его! Мани си тук. Мани си тук. Право, първо трябваше да оправим дъното, ама ние сме едни звязди. Чакай малко. Ти сте стълби тук, бе, не трябва ли... Чакай малко само. Да, яко е, ама трябва и тук отгоре стълби, чакай. А, за какво ти е безкрайни източник, като живее в река, брат? Ти си... Луд. Лудоумен. Да, лудоумен. О, аз имам две... Не, те няма ми стъгнал тия две стълби, брат. Та съм... Баш, тая къща въобще ли ма кеш? Мале, много се зле. Как да не так кефе? Как бе? Момчиле! Развали ме го това бе, бат, циганина. Момчиле! Момчиле! Ма не го това бе, само тук ще вари. Момчиле! Това си момчила то. Ма не ги там, развали ме конституцията, бат, циганина. Ивар да цари. Виж, сега не е равномерно. И как се оправя? Как се оправя? С дърт! Къде му пръднеш, то ще се възроди. Не така, бе! Уж ти си ми показал как да го правя, брат, ако пък ти не знаеш какво, ма. Ти си божествено, тъп. Ма ти си го оправил, а не ми си. Не, тук има една точка. Добре, оправя ли го? Не. Как може да го оправя? Е, така. Не, не ти. Маля, този да си им помин, че аз не мога да го оправим. То стана заради тебе, че ми барна конструкцията. Тя пък много секретна. Чик, как? Ми така, смерак. Его е, ти си го развалил тук, бате. Сидих се, чакай. Чакай, дръпни се. Не така, бе. Така се прави, бе, чакай, дръпни се, бе. Сега трябва да сложиш вода отгоре. Не, абе, къде отгоре, бе? Е, така, гледай сега. Е, тука слагай вода. Е, сега, чакай, слушай, ма. Да. Е, тука. Да. После е тука въгъла. То е равно. И тука сега. Абе, то е равно. Йес! Аз го правих всичкото. Виж ме какъв съм от... Кой ти ли е? Да, е. Аз ти нещо, да. Аз нещо съм се объркал, да ти кажа. Чакай сега. Давай с... Джеки Чан съм те объркал. Ай, аз падах някакво пеще. Джеки Джам! Джеки Джам! Аз те ще му викам Джеки Джам. Как му викам... Изрод. You're the best of the best. Тъпак. Ай, съм тъп.
Усещаш ли го? Да. Добре. Слагай се стълби. Е така. Тук по-вършли са градки. И задъж хоп! Опа! Чко става? Но ниско е! Да-да! Ниско! Какво това скокче е тобата ниското? Ешко ме! Това скокче е някакво хипер ниско, бата. Значи, е, това е такова да е скокчето. Да е малко по-така. С тия измислени. Някакви хиперфалшиви други скокове. Те са някакви фалшиви. Аз ще го правя още по-дълбок. Да стане 2 метра. Гледай скока отгоре. О, да, с формата на... На едно сърце, на едно сърце оживях. Гледай, ела. Чакай, бе. Аз циганя. Искам да намерим динено сега, брат. Как искам да отида и да шибна с меча. Да ти подбера после експито. Ти мен. А? Ти мен. Uh-huh. Аре после... Знаеш кога ме правят? Винаги ме убият Survival Games, брат. То това е, ти си баси нуба, ти като вземеш яките неща, от началото е лесно да победиш. Ам като не мога да отвориш чета, брат. Не се случи. Като играехме аз фаст и още един там пич. И не може да отварям чета. Чеки се. Си бил затапен. Колко си бил затапен. Да скаш човек една яката, която някога съм правил. Коя бе? Тъс нещо. Кое бе? Нашата къща. Коя е нашата къща, като пълен... Ей! Някакъв нещо. Пълната путия тая къща. Та путия. Тогава се чипай от нея. Добре, ще се чипам. Така. Само ми дай храната и ще се чипам на откъщата. Се чипиш. Чакай да щупя той. Ей, така, що ти... Ей, така, така ще направи. Така... Е, що така го направи? А, ще видиш. Сла голстон. Усещаш ли го? Хипер, дисти. И що го стои този голстон, а не вътре в басейна? Че мислиш, че знам? Качок. Качалка, викай на... никой. Тая къща още не ма кефе, сериозно ти го говоря. Трябваше да направим къща като къщите, а не някаква дука. Абе, какво ми пука, не мен... Друга много по-яка къщата на слем, брат. Ами ми мръсна са само във водата, бе. Аз съм са разнообразни. Откъде взе толкова голстовно? То ме нямайте. Провери чата. Че не съм. Направи си го. Откъде взе от Недъра? Не бе, да, нали ли там... Не бе, как се горе да го тесвам? Чакай малко. Всичко е тип-топ. Скала тип-топ. Да си взема брадо, където ми е брейкинг и да струша малко това дърво да си взема. Строши го. Това е вторият дървото Джимми. В Skyblock-а спомниш си какво дърво Джимми имахме, брат? Аз си дървото.
От колко бяхте? 15 саплинга или нещо от сорта? Да. А си дървото беше станало. Айде да спираме епизода. Е как? Почо го спираме? То не минава 5 минути. Ай, аз искам да го спираме вече, не искам да го направя някакъв мега дълъг. Искам бързо да го изконвертирам. Чи тот след 10 минути, поне чакам още 5 минути да стане 15. Аз си пичал. Може се върви тук дървото. Обери го, обери го. Ние нямаме. Чек, имаме само 4 дърво. Е, добре, да аз съм 54 в себе си. Аз имам 43 непреработен. Ха. Ето е, аз ти го меднах, ти стоиш, бате. Медна си медно. Меднах ти всичките, ама ти не ги видя. Охо, така ли? Защо ли не съм видял? Така. Имаме 2 стака и 52. Какво? Аз себе си ги държа. Аз себе си имам 54, които винаги си ги държа. Е, добре, аре 27 ще ми се оставя. Аз себе си винаги държа един крафтинг, един фурнейс, малко дърво, малко пръчка, храна, торчове, това кирка, лопата, меч и това е. Аз пък едно от тия неща не държа. За мен е важно да имам 5-6 дърво. О, глоустон, сега ще се направи глоустон. Глоустон? Направи го с 1 метър по-дълъг. 9 глоустон, сега ще го поставя някъде на... Ооо, сетил съм се къде. Сетил се? Да, его е така. Комен... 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 Можем... Каменни неща. Чакай го сутка. Каменни неща. Каменни неща. Тук може да поизравня, само да сме видя дърт. Така. Аз чакай, тук някъде ще изравня. Прекъсвам гостом. Я да виж къде съм го сложил този гостом. Да бе, задя го. Ето в водата. Я? А, там ли? Я? О, яко. И тука се. Да свети. Давай, чакай. Моля да са имаме такива, например, такива, дето се качваш по тях, е такова за украса. Лиляни? Не бе, не бе, не лиляни, такива стълби. Де да знам? Аз ще ги тук ще изравнявам. Аз ставам Sugar Canes отгоре. Тук ще изравнявам, за да правим други неща. Добре. Да, тук мога да правим нещо друго. Някаква къщичка. Давай, както наслед направи. Бах ти къщите. Ти направи само пътищата. Де са... Ами дали аз ти казах, че ти не ги направи. Знаеш какви яки къщи направихме? Направихме около 6-7 къщи и Наско ги свърза с стол и слепове. Да, бе, стана много епично. Да, не стана много епично. И почти 3 стака дърт, който сега ще го използвам. Без теб е стол и брат, само някакъв такъв подвижен, хубав, ама само цвърка. Кой бе? Стола ми. Аз имам 4 джунгъл дърво. Yeah. Джунгли? Да. Ще направя 4 workbench-а. Ако знаеш какво отвори? Знам, много добре. Какво е? Крафтинг. С другото наименование. Да, аз по принцип предпочитам да го нарича workbench. Така. Я виж как изравнях.
Ще го видя от тераса. Омага, падна от... Так, къща ми е малко странна. Малко. Или много. Ари, аз спирам епизода, че ме викат от така. Добре. И да, това ще бъде с този епизод. Аз бях Наско 9.7 и да. Довиждане.